Чая да покажа на български народ, че не съм отслабнал, бе, я. О, чай малко това да не е. Значи, Радев, да, браво, моето момче, само така. Помпаш ли ги? О, Тимка, брат. Това ти ли си, бе? Ти си станал по-нисък от преди? Ева, помпам ги, брат, помпам ги. Та са знае, Чичо Радев. Аре, че имам да си имам една много прясна 012-ка. Meanwhile... Ако мога с едно изречение да обобщя, е да го духат бедните. Ой, сега ще предал държавата, бе. А се не какво направи? Какво става тук? Не мога да повярвам. Еврото. В България. В моята страна. Господин Борисов, успокойте се, ще построим още 2-3 мини-марта и ще оправим нещата, не се притесняйте. Не. Мандат отива при ППДБ. Ще говорите ли с тях? Пах, кофе.